искам да ви покажа втората електрическа ножица, която си бех закупил, по-висок клас от онази другата. Това е Raider Pro серия. В момента съм с 4 амперова батерия, може и с 2, за да може, нали, да се олекоти самата ножица. Доста е по-тежка от първата, но и виждате дебелината на самия нож. Всичко е много по-усилено, но нека най-добре ще покаже самото тестване, дали е по-добра или по-зле. Приготвил съм 3 пръчки по дебелина 1 см, сантиметър и половина и 2. Нарочно съм избрал сухи пръчки. Сега ще видим на 1 см как се справя перфектно на сантиметър и половина. Няма никакви затруднения. Сега ще видим и на 2 см. Има леки затруднения, но е напълно възможно да се отреже. Приготвил съм и 2 пръчки по 2 см. Не изсъхнали, за да видим дали има разлика и дали ще може да се справя с растението. Напълно се справя. Първата ножица няма да се справи с 2 см резници. Виждате, но самата тежест си оказва влияние, защото е много по-тежка, но свиква се. Закупена е преди 2 години. Мисля, че беше на промоция 130 лева. Сега са към 170. Аз си купих 2 от тези и вече 2 години по-късно доста държат. Може би над 50 декара са и двата чифта ножици. Няма износване по ножа, кой знае какво. В сравнение с онази другата, първата ножица. Първата ножица бях закупил 3 от тях. 2 от тях на 20 декара просто изпрегнаха, щупиха се, не издържаха и само една остана. Тези са над 50 декара, вече режа с тях. Са доста здрави, по-тежки, но като за хоби стават. За лозя няма никакви проблеми. Дебело, тънко, до 2 см няма проблем. Показвам ви на лозята какво е в момента. Проливните дъждове. Преди няколко скоро няма да се влиза да се реже. Тук и машината да покажа на лозята как се справя. По-дебелки, около 2 см. Виждате. Как го реже. Сега ще пробваме и по-дебело. Виждате, около 2 см е. Виждате и тук как се справя. Няма проблеми. Виждате какви разрези прави. Тук сега е по-дебело. Това е вече над 2 см. Следващия клип ще направя на професионалната си машина. Очаквайте включване.